Здравейте отново, приятели! Днес съм решил да ви досаждам отново на тема печки, горелки на пиролизно горение. След успеха, който постигнах с горелката на пиролизно горение, вече съм решил да мина на малко по-горен етап. Ще изработя цяла печка на пиролизно горение, която ще бъде с вградена горелка. Отново проекта не е нещо особено трудно, особено непостижимо, сложно. Не се изисква специални умения. Единственото, което е, може би се изисква да се разходите до някоя фирма, която реже метали с лазер, защото има някои детайли, които трябва да бъдат изрязани на лазер. Така, за да не губим време, сега набързо ще ви покажа за какво става въпрос и след това съвсем спокойно може да започваме. Така. Както виждате тук, имаме едно кръгче, което ще играе роля на капака на печката, ще видите как. Имаме една такова кръгче с два отвора в него, това ще е горната част на печката. Ето тук ще бъде тръбата на пиролизната горелка, тук ще бъде кюнец. Така, това е дъното, това е дъното. И имаме два ето такива ринга, единия, който е с дупки, единия без. Те ще бъдат отвънка върху самата тръба, ето тази тръба, FI-273 на 6 мм, съвсем нормална електрозаварена тръба. Това ще представлява печката. Знам, че е трудно да го повярвате, но да, това нещо ще се превърне в печка и лека по лека в процеса на видеото ще видите кое как ще се случва. От време на време ще спирам, ще обяснявам, ще давам указания и така. Така че да започваме. Това е капака на печката. Тук отпред, защото го срязахме, това е парче от тръбата, се получи едно отворче, което после ще му изрежеме някакво парченце метал, за да се получат нещата. И това е идеята сега. А заварките получиха се горе-долу, не са особено красиви, но аз съм от хората, които не обичат да си пилят заварките, за да изглеждат красиви. Каквото се е получило, това е. На изложба няма да го водим. Така. Какво се случва с това капаче? Значи, да махнем първо тази ръковичка и тези рингчета. Тези рингчета, вечките, по-нататък в процеса на работа ще разберете каква им е идеята. Така, това е дънцето, което предстои да завариме. Така, сега взимаме капачето, хващаме го и може би, да, тук там ще трябва да се пилне, но като цяло
Това е да. Ето има стружки, където е рязано и затова не влиза, иначе влиза идеално плътно. Ето тук отгоре. Е, сега ще го пивам на лекичко с шлайфчето и ще го видите как ще се получи, как ще влезне. Сега да видим дали ще пасне. Както обичам да казвам, като плесница на нос. Така, следващия етап е ето това тънце. Ще дигнем травичката горе на масата и ще заварим дънцето. And sit down.